клипа, който беше показан, водата се стичаше отгоре, може би никой не забелязва в момента, но това е технологичен отвор, през който е нормално да влиза вода. При положение, че няма покрив. Естествено, разбира се, все пак дъжда се стича отгоре надолу. Това е дупката, през която може да премине водата. Тя и от тук е преминала. Но след като сме направили горе няколко корекции, като те са последния начин, направили сме допълнителни щрангове за отвеждане на водата, времянки, които да отвеждат по-голямата част от количеството дъжд в щранговете. Да, а всъщност казваш, че не е завършено, за това тече, така ли? Разбира се, да. Сега ще бъде за монолитена и запечатана. Да,